Виж? Удара, татко. Дай малко техническа информация за машината. Дай малко. Дай бе, пали бе. Пали? Дай да видим сега. Дай да видим сега първото пален. Сега. Дай, изключи. Изключи го на бензин. Дай. Включвай. Върни. Изключвай, изключвай. Включил съм. Защо? Дали човека каза малко... Каза да не дигаш аларма, не чули? Да, включи. Я прави пак. Тя тръгна, дай си. Тръгна, давай. Не знам, как ще разберем. Дай малко газ! Дай! Чули нещо, е? Много да. Компресора. А? Нещо мириш? Аз съм да караме. Джони, да вкараме малко. Subaru Outback Supercharger. Дайте да видим какво ще стане. Ще видим колко изкарда.